Здравейте! Аз съм Димитър Нончев. Вероятно много от вас вече познават компанията Coral Club International. Днес ще ви покажа действието на продукта Coral Mine. Характерното за него е, че повишава алкалността на водата. За целта наливаме вода в тези две чаши. Взимаме този pH индикатор, който се набавихме от магазина. Добавяме по 3 капки от него и виждаме, че pH-то на водата към момента е 6,8. Добавяме от продукта Coral Mine по съвсем малко в дясната чаша. Забелязваме, че pH-то се повиши на 7,5. Доказахме действието на продукта. До нови срещи!